Петър Парчевич, Филип Станиславов и Петър Богдан са тези, които посвещават целия си живот на това да обединят православни и католици. Allora questi frati danno tutte le loro energie, vengono fuori delle figure importantissime. Nascerà il primo laureato, Peter Parcevic, il primo scrittore della storia bulgara, Peter Bogdan, il primo letterato che scriverà in forma nuova, Filip Stanislavov. Винаги ми е бил като един българин, който е действал в чужбина и който подчинява целия си живот на една велика идея – освобождаването на Великото царство България. За съжаление, всички тези борци за освобождение на България през 17 век умират, но техни последователи поддържат буден духа на чипрочани, а така също и връзките с западните дворове. Така стигаме до датата 6 септември 1688 година, когато избухва Чипровското въстание.